за преустройство и реконструкция на ритуална зала в културен център и библиотека, вестник Строителство и имоти награждава община Харманли. Статуетката ще получи изпълняващият длъжността кмет на община Харманли Гено Ганев. Аз благодаря за наградата. Искам само да кажа, че Харманли през 2010 година навърши 500 години и тази сграда ще напомня на всички, че вече е започнало 6-то столетие на Харманли.